Здравейте! В този видеоурок ще разгледаме основните менюта и функционалности на системата Blackboard. За да започнете работа в платформата, е необходимо да влезете в системата с вашето потребителско име и парола. След успешното им въвеждане, ще бъдете препратени към началната страница на системата. Началната страница представлява набор от модули, които служат за организация на учебния процес. В горната дясна част на началната страница се намират основните навигационни бутони. Ще преминем през всеки един от тях с кратко описание. Първо ще започнем с бутона Моето училище. Тук е представена обобщена актуална информация за цялата учебна дейност. По този начин преподавателя може бързо да получава известия, да следи текущите му възложени задачи за изпълнение и да организира по-добре времето си за преподаване. Освен това, потребителят може да аранжира изгледа на страницата според своите предпочитания чрез добавяне, премахване и разместване на модули. Разместването на модули става посредством бутона за пренареждане на модули. Или чрез drag and drop на определен модул. Добавянето на модул става посредством бутона Добавяне на модул. От списъка може да изберем модул за да го добавим или премахнем. Бутона Предмети. В основния прозорец на страницата на бутона Предмети е предоставен списък с предмети, откъдето преподавателят може бързо и лесно да прегледа и достъпи дисциплините, в които участва. Бутон Общност. В основния прозорец на страницата на бутона Общност са представени аналогични модули с тези в бутона Предмети, но тук отнасящи се за организации. В бутона Колекция съдържание представлява място за съхранение на файлово съдържание на потребителя и предметите, в които участва. Бутона Системен администратор предоставя на потребителя възможност да създава и управлява всички предмети и организации от едно място.